В този урок ще ви представя Fresh за вашите клиенти и какво трябва да направят те, за да си запазят час. Целта е да ви запознае с Fresh от гледна точка на клиента, за да знаете какво да отговорите, ако някой от вашите клиенти ви попита. Нека си представим следният сценарий. Някой ви пише и иска да си запази час за вашата услуга. Здравейте, искам да запазя час. Може да му отговорите така. Здравей, вече имаме нова система за запазване на часове. Казва се Fresh. Може да се регистрираш и запазиш час през този линк. И съответно изпращате линка, който ви е генерирала системата. Това е супер! Ще се регистрирам и запазя веднага. Благодаря. След като клиента влезе в системата чрез линка, той ще вижда възможност за да си избере каква услуга иска да запази. След като натисне дадената услуга, трябва да натисне резервирайте сега. Тук ще има възможност да избере кой член от персонала да извърши тази услуга. Имайте предвид, че имате възможност да изпратите директен линк с избран член от персонала. Това ще ви покажа как става в по-нататъчно видео. След като избере член от персонала, системата ще му даде възможност да запази час в определено време, което той иска. Когато клиента избере време, системата ще го накара да се регистрира. Потребителят може да продължи с Facebook или с Google. Натиска продължете с Facebook. Той трябва да напише името и паролата си за неговия профил и да натисне логин. Системата ще го препрати отново в Fresh и ще изпише успешно влизане с Facebook. Както виждате, се появи страницата преглед и потвърждение. Съответно тук клиента може да види точната дата, услуга и къде, за кой салон е запазил дадения час. Ако реши, може да добави бележка. За целта трябва да натисне добавяне на бележка. Съответно се появява този прозорец и може да напише някакво съобщение, което е свързано с услугата или времето или с човека, който извършва тази услуга. В случая ще напиша може да закъсня с 5 минути и натиска готово. След това, за да потвърди резервацията, натиска потвърждаване. Часът е потвърден. Това е. Вече вашия клиент запази час и вие ще видите във вашия календар, че има нов запазен час за тази дата. Когато наближи датата на часа, клиентът ще получи имейл, но е добре да му кажете да си инсталира приложението на Fresh, което приложение автоматично ще му изпраща напомнения като notification, като тези, които ще му напомнят, че неговия час предстои. Така възможността да забрави става много по-малка, което е оправдание за доста неявявания. Как да си инсталира приложението на Fresh ще ви покажа сега. Влиза в съответния App Store на Google или на Apple и търси Fresh. Както знаете, Fresh има две приложения. Fresh за бизнес, което сме изтегли за да управляваме нашия бизнес, и само Fresh, което вашия клиент трябва да изтегли и инсталира, за да може да влиза и запазва часове. За целта ще инсталираме Fresh. След като се инсталира, го отваряме. Тук е необходимо да влезе в своя вече регистриран профил. За целта отново ще използваме Facebook. Тук клиента трябва да потвърди, че иска да получава нотификации. Това е важно, за да може да вижда нотификациите за запазените часове, които е направил. И в своят профил, моите записани часове, ще му излезе къде е записвал до този момент и къде има записан час за в бъдеще. Съответно, когато натисне за часа, той ще види в колко е часа и къде трябва да отиде. Както бях ви споменал в по-преден урок, имате възможност да изпращате формуляри на вашите клиенти. Това бяха форми, които задават някакви въпроси на вашите клиенти с цел по-добре да ги разберете и да се подготвите преди записаният час. Бях ви казал, че ще ви покажа как клиента може да попълни тази форма.
Ето точно тук ще направя това. Когато потвърди часа, в потвърждението най-отдолу ще види формуляри и данни за клиента. Това е формуляра, който бяхме направили предварително в по-предният урок. За да го попълни вашият клиент, трябва да натисне върху него. Това е формата, която бяхме направили като примерна. Просто избира това, което иска да отговори и на последния въпрос пише някакъв текст. След това натиска попълване на формуляр и това е. Така клиента ви изпраща формуляра, който трябва да попълни. Отново напомням, че този формуляр не е задължителен и вие избирате дали да го попълни клиента или не. Ако ви трябва за вашия бизнес, ще ви помогне да имате някаква информация на клиента преди да е дошъл. Това е. По този начин клиента може да запази час и инсталира приложението на Fresh на свой телефон. Искам да ви покажа какво се случва в вашия Fresh график, когато някой човек си запази час, за да имате предвид какво може да очаквате за бъдеще. И така, нека ви покажа какво става, когато някой от клиентите си запази час във вашия профил за бизнес. Отворете профил си за бизнес и най-долу в дясно ще видите при камбанката една червена иконка 1. Това означава, че някакво събитие се е случило. Натиснете върху нея. След като натиснете, ще видите, че имате нова резервация най-горе. Натиснете върху самата резервация и ви излиза точно определения човек, имейла, телефонът, какво си е запазил, подробности за резервацията и бележката, която е оставил. Когато скролните надолу, се виждат формуляри. Ако натиснете върху него, ще видите отговорите на дадения формуляр. Още малко по-надолу има история на резервациите. След като сте готови, ако натиснете още опции, ще видите, че имате възможност да редактирате запазения час. Ако натиснете на опцията редактиране, ви дава възможност да промените услугата, часът или бележката, която клиента е оставил. И натискате запази. Ако сега навигираме до вашият календар и скролнем до датата и часа, в които е указал клиента, ще видите, че има поленце, където е заето в синьо часът, който е запазен, името на клиента и съответно каква услуга ще се извърши. В дясно има три иконки, средната иконка означава Cloud или сервер, това означава, че този час е запазен през сайта директно. Когато натиснем, имаме възможност да отменим часа, когато натиснем върху пак опции и натиснем отмяна или неявяване. Така оказваме, че часът е отменен или че клиента не се е явил. Ако искате да виждате по-подробни статистики, може да маркирате всяка една услуга като завършена. За да я маркирате като завършена, след като клиента е готов, т.е. вие сте извършили услугата, може да влезете в Fresh и да натиснете плащане. Това означава, че маркирате, че клиента вече е платил за тази услуга. В случая, тъй като Fresh поддържа само плащане в брой на ръка, ние няма как да маркираме нещо друго, но за в бъдеще имайте предвид, че Fresh ще поддържа и плащане с банкова карта. Ако случайно клиента е добавил някаква друга услуга към тази предварително запазената или е добавил някакъв продукт, вие имате възможност да го направите, когато натиснете върху добавете артикул към количката. Тук имате възможност да добавите продукти или услуги, които вашия бизнес поддържа. Ако натиснете върху продукти, по принцип, ако сте въвели някакви продукти, ще ви излиза списък с всички ваши продукти. Например, ако вашия клиент е закупил масло за брада, след като сте му оформили брадата, е възможно да го маркирате тук. И така в един по-късен етап, когато гледате статистики, ще знаете какъв процент от хората закупуват даден продукт и точно какви продукти сте продавали и на кой. В случая нямаме избрани продукти, така че няма как да добавя нещо, за да ви покажа, но имайте предвид, че може да го направите. След като сте готови, натискате продължете. Системата ви дава възможност да добавите бакшиш. Това е направено с цел, за да може да следите бакшишите и да виждате
колко от сумите, които влизат като печалба, са от бакшиш. Ако не желаете, просто не задавайте, че ви е оставил бакшиш. Натискаме продължете. Тъй като системата още няма онлайн плащания, плащанията ще станат в брой. Изберете в брой, съответно сумата е маркирана 55 лева, натискате Collect Cash и натискате Charge. След като натиснете това плащането е завършено и съответно системата отчита, че този клиент е направил поръчката. Отново казвам, не е необходимо да завършвате плащанията. Системата пак ще ви дава статистика на колко хора са си запазили час и каква сума се е събрала от тези запазени часове. Но ако искате да го правите по-точно, ви го казвам с идеята, че може да записвате абсолютно всяко едно действие и всяка една сума, която влиза във вашия бизнес, с цел да виждате вашите статистики и да взимате по-правилни решения на база това какво се случва във вашия бизнес. В следващия урок ще ви покажа допълнителни настройки, които може да направите и ще ви дадат повече възможности за вашия Fresha профил.